Намираме се на гръцката скара на Табиет Фест Пловдив. Как се казваш ти и как решихте да участвате? Аз съм Вили и съм представител на Майстор Гиро. Решихме се да участваме, да покажем нашите кулинарни възможности и да опитат от доста гръцки специалитети, които предлагаме. Какво предлагате? Нещо да ни покажеш тук? Това е луканико, типична наденичка гръцка, вкусена с техните подправки. Това е суджукаки. Това са шишовите, той в България са популярни. Как се наричаха на гръцки шишовите? Каламакята. Каламакята. Добре. Каламакята е шишове. Добре. Така. Това е бифтека, гръцкият бифтек. Също така. Да ходим да видим това, където се върти. Много ми е интересно е тук с оператора Мони. Да покажем какво се върти тук. Симеоне, гледай, човек, сигурно ти е вкусно и на тебе. На тия прекрасни въглища и температура. Яни, разкажи сега. Като суфли, меса различните. Това е от гърди, пансента, което им викат гърците. Това е... Гърдина какво? Не е на жена, нали? Свински. Свински. Шегувам се, естествено, така? Това е от роле свинско от бут, ловито филе. Така. А това другото е кокорека им, типичното гръцко кокорек, великденско ястие. Кокорека е последното. Мони, да знаеш, е там. Кокорека е четвъртото, което го виждаме, да, с клечките. Да, с агнешки дреболи, ловито с чръвца агнешки, специалитет гръцки. Добре, в Пловдив хората мисля, че могат да пробват гръцката кухня. Много харесват гърците. Задзикито, което е типично гръцка салатка с специално домашно сиренци, с много биволски продукти също предлагаме от нашата лична ферма. Така че могат да дойдат да се сладят.